Каже това, че когато Любомир Лълчев е тежко ранен, тогава той получава 80% инвалидност и го отписват. И решават, че този човек ще бъде инвалид до края на живота си. Той е учил 2 години медицина. Има вяра. Той се е докосвал до учителя. Има още по-голяма вяра. Има опори, има духовни устои. И започва едно активно самолечение над себе си, при което се възстановява почти напълно. Нещо, което само по себе си е уникално. Когато е в Германия и се лекува, се запознава със своята бъдеща съпруга. Това е много интересен момент, който много слабо се знае. И това е неговата лична трагедия. При всеки феномен има една голяма трагедия. А понякога по 2, по 3 и на цели върволици. Неговата лична трагедия. Запознава се с Ангелина, дъщерята на генерал Радойков, един българин патриот, и се влюбва. И тук той получава видение и казва, колкото и да е влюбен в нея, не се омъжвай за мен. Виждам, че ти ще свършиш зле, ще завършиш жестоко живота си. И отклонява, колкото и да обича. Но любовта няма граници. Тя е неудържима. И става така, че двамата се събират. Той е почти възстановен след комата, която още повече засилва неговия ясновидски дар. И двамата стават център на софийския хайлайф, непосредствено след войната. България се опитва след Първата световна война да се възстанови, да излезе от тази криза. А Лучев е еродит, остроумен, автор на афоризми, стихотворения, изключително интересен събеседник. Търсен в тези среди на софийския хайлайф, защото той е един от първите в България, които правят хороскопи, гледат по лицето на човека, определят характера. Тоест един предходник на съвременната психоанализа. Един психолог. Неговата жена е полубългарка, полуеврейка. Майка ѝ е еврейка. Нейният дядо е евреен в Германия и той е имал саравски магазин. Няма други наследници, завещава и цялото богатство на Ангелина, съпругата на Лучев. 3 къщи в центъра на София, на булевард Мария Луиза, красиви, елегантни, буржуазни, почти такива съвременно европейски къщи. Завещава и диаманти, сапфири, изумруди. И когато двамата са били сред софийските среди, те са блестели. Той с остроумието, тя с красотата, тя е пианистка, свири на пиано, тя е учителка по пиано. И тук трагедията отново сработва. Той е забравил за това предупреждение. Пази се, чака ти ужасна смърт, ако се събереш с мене. Двамата са се събрали. И то отново започва да й напомня. Внимавай. Не ги пробвайте тия техники. Няма, не дейте, не дейте. Само ще говорим, няма да излечим фирма. Явно не става. Да, благодаря. И той казва, пази се, не оставай вечерно време сама. Това е опасно. Аз виждам опасността, на теб ще бъде вечер. По това време той вече е прият в Белото братство. Събират се много близък с Петър Дънов. Първоначално в конфликт с Петър Дънов, но след това той е най-интересният опонент на учителя. Опонента е нещо много ценно. Той дава развитието. И при една от срещите с учителя, Лълчев
не се чувства добре. Той тръпне, нещо става в дома. Останал е до късно, тръгва към дома си, през това време неговата любима съпруга и голямата любов на живота му е, се разделя със своята ученичка Малина Тимева, ученичката уж си тръгва, Лукчев тръпне, нещо става. И когато идва в дома си, я вижда, нали, цялата в лопва кръв, Лучев веднага е арестуван, прибран в затвора, разследващия полицай решава, че той е убиецът, защото висшите среди в София са знаели за тази предизвестена смърт. И не са можели да допуснат, че един човек ще предвиди края на съпругата си, без той да го предизвика. Арестуват го, прибират го. 10 дни е в ареста, разпитван, не може да отиде на погребението, да пролее една сълза на гроба на любимата си съпруга. През това време ученичката на госпожа Лулчева, Малина Тимева, заедно с майка си, са откраднали касичката с бижутата, диамантите, сафирите, златото и ги залагат в един бижутерски магазин. Полицаите ги арестуват и се разбира кой е убиеца на госпожа Лулчева. Лулчев е пуснат на свобода. Но това тегло, това страдание остава за цял живот. Той се включва активно в бялото братство, всеотдайно, безрезервно, защото любовта е отишла на заден план. Говорих ви за страданието, личното страдание, което може да промени, може да въздигне, може и да принизи. В случая страданието го въздига. По-нататък се среща с царя и го предупреждава за тези страдания, които чакат него. Изключително интересна среща. Срещата я орежда султана Рачо Петрова, която е англофилка, и цели да засили своето ядро в царския двор по-англофилски. Лулчев, това е през 1925 година, април месец, се среща с царя и той по това време негодува от жертвите, които са дадени. Хиляди хора са избити след 9-юнския преврат. Пропуснах един много интересен момент. Когато се провежда 9-юнския преврат и той е успешен, Лулчев е работил в инженерната работилница в столицата. Той е бил началник като пенсиониран офицер, инвалид, идват група работници при него и му казват: господин Лулчев, ние тук имаме картечници, имаме оръжия, имаме оръдия, каним ви да оглавите един контрапреврат. Лулчев отказва. Идеята е, той казва: ако по-рано вие ме бяхте поканили, не аз щях да ви моля, но сега аз съм в едно учение, което не ми позволява да проливам братоубийствена война да водя и братска българска кръв. И им отказва. Същия ден той е арестуван, защото някой е донесъл, че трябвало той да оглави контрапреврат. Но само ако се замислим, а какво щеше да стане, ако той беше оглавил този контрапреврат? Може би историята българска щеше да се развие в съвсем друг план. Можем само да допускаме. И така, той е минал през социализма, дори през комунизма. Той е сътрудничал на Георги Бакалов, той е с силни, либерални, леви убеждения. И когато се среща с царя, е много остър. На първата среща му казва: ти не си цар. А царя отговаря: да, драги Лулчев, знам, за вас цар е Исус Христос. И още на първата среща той го предупреждава и казва: виждам гръм и мълния над вас. Пазете се, в скоро време тези мълнии ще се стоварят. Не минава и седмица, атентата срещу цар Борис III в арабаконашкия провод, Искърското дефиле. Царят се е слушал в това предупреждение, разменил е местото си с шофьора си, убит е шофьора, царят оцелява. Малко след това, големият атентат в църквата Света Неделя. Царят се е слушал в предупреждението на Лулчев, закъснява 20 минути за опелото, което е в тази катедрала, и когато поема към църквата,
Той е оглушен от ужасния взрив, който дава над 200 жертви в тази църква. Царят разбира кой стои до него. И оттам нататък той вече протяга ръка. Много интересно е, когато хора с необичайни способности стигнат до върховете, това мене ме вълнува много. Защото в онези години, когато Лулчев, Петър Дънов са напъсвали Борис III и са възлагали големи надежди на него, и са насочвали политиката и движението в страната, т.е. да се дават постове на хора, които са отговорни, а не на бездарници, да се спре кариеризма, да има икономически, политически и социален възход и социална мярка за развитието на страната, през 1938 година България е на четвърто място в света по икономически прираст. Четвърто място в света. Какъв възход? Говорим, когато феномените стигнат до върховете. Помислете сега на кое място сме. Сигурно на първо, отзад напред. В Европа, пък и може би и по света. Така. Ама аз много монологично тръгнах. Ако свето пиша на тая тема, стигнал съм до 227 страница в книгата за Любомир Лулчев. Ще е разделена на две части, защото материалът е огромен. И естествено ми се говори за това, за което пише. Интересно. Изключително интересни неща стават в царския двор, които ние не знаем. Двата дневника на Лулчев се държат в архива на МВР в София. Да, всеки може да отиде, да разгърне и трябва да се порови, да прочете, да види каква е истината за българската история. Поне в ония период от 1925 до 1944 година. Изключително интересни неща. Кой е? Кой дърпа конците? Кой къде стои? Това е нещо, което за мен е уникално и когато види бял свят, сигурно ще има и много упреци и много така насрещен вятър, но то е за добро, защото истината е тази, която е отбелязана и която стои в тези съвестно поддържани хроники. Примерно, ние не знаем какво става в царската фамилия. Ние не знаем за сложните отношения между цар Борис III и царица Иоанна. Техните отношения не са били добри. Не са били. Лулчев ден по ден записва това, което става. Царят се изповядва. И му казва: тази моя жена, 9 години вече сме семейни и не мога да свикна с нея. Сега замина при бабалъка, тъста му, в Италия и дано да стои по-дълго време. Защото като се върне, ще обърне двореца с краката нагоре. Той е мислил за развод. Тия неща не се знаят. А Лулчев го спира, казва: не дей, не го прави. България е в труден момент. Виждаш, света се тресе. Ако тръгнеш да се развеждаш, какво ще стане с страната? Ти даваш пример. И се представя като един прекрасен психоаналитик на царя. И когато положението е много тежко, Лулчев казва на царя: виж сега, не си само ти, и моята ни ме слушаш. И виж до къде стигна. Бъди по-смирен. Изтърпия. Да, изтърпява. Наскоро давах по една от телевизиите, по BTV, едно интервю на цар, айди, на Симеон II, цар Симеон II. Викат ме: ела да гледаш, ела, царя. Опитват се сега да върнат Симеон отново на бял кон. Може би за 8 дни да ни възстанови. Слушам го с интерес, очаквах да чуя някои неща, които да бъдат различни, по-смели, по-революционни. Изтъкне една теза, аха, нещо да каже, прибере се. Опита нещо да каже, хоп, защита. И така 40 минути нищо не каза. Само защита, само самооцеляване. Извинявайте, такъв е бил и баща му. Колкото и да е обичан от народа Борис III, като четете тайните дневници на Лулчев, ще видите една огромна нерешителност. Той непрекъснато се лута, непрекъснато се пита на къде да поеме.
И ако не е бил Любомир Лучев и учителя Петър Дънов зад него да му дават добрите съвети и да го ръчкат непрекъснато и да му казват колко си нерешителен, вземи решение, най-сетне, народът ще ти благодари. Има го това от дневниците. Това е историята. Ние не си я знаем. Крушката ни пада по-далече от работа. Но все-таки Борис III е оставил едно име в българската история – добро. Аз ги говоря тия неща и си спомням веднъж в Пловдив, откъдето съм, разказвах за едно предсказание на дядо Влечо за царя. Това е много интересно. Как царица Йоанна е бременна, родила се първата щерка Мария Луиза, царят се надява най-сетне на престолонаследник, всички владетели, всички царе и императори, тяхната мисия е да оставят наследници, т.е. да продължи династията. Обръща се към Лучев и пита, ще се роди ли мъжко чедо? Лучев не смее тук да даде мнение, въпреки че той е 50-50, 50% момче, 50% момиче. И решава да извика дядо Влайчо от село Конево, Новозагорско. Той влиза в двореца, среща се с царя и царя му поставя само този въпрос. Ще се яви ли мъжка рожба? Ще има ли престолонаследник? Да, ваше величество, момче е. По едно време не са имали апаратура, за да определят пола на плода, на бъдещето дете. Царят се радва. А ще царува ли? Царствен ли е? Ще царува ли? И тук е безкомпромисният дядо Влайчо, с цялата си болезнена отдаденост на истината, го попарва със вряла вода. Нито ще е царствен, нито ще царува. Борис не иска да го види повече. В едни по-стари времена са рязали глави за лошите предсказания. Народът прецени царствен ли бе, царуваше ли. И точно когато разказвах тази история в Пловдив, беше на първия ред една царистка, тук може и да има също, скокна срещу мен и казва: господин Нанев, не хулете царя, той спаси България. Знаем какво е направил царя за България, народа не може да бъде излъган. Или ако бъде временно, след време се вразумяваме. Народът е мъдър и е хубаво и когато върховете са мъдри. Така, задавайте въпроси, за да ни говоря в дълги монолози. Да, слушам. След всичките тези феномени през 20 век, които има да ни ги завеждам, дядо Влайчо, Слава Светлакова, Вангелия, Куштирова, учителя Петър Дънов, защо в наше време като че няма такива хора? Благодаря. Вие познавате ли? Този въпрос ми го задават на всяка. Резонен. Не, чудесно, чудесно. Резонен въпрос. Връщам леко назад. Вижте живота на тези големи феномени. Трудност до трудност. Напрежение до напрежение. Ми дядо Влайчо, след 9 септември, когато той излиза от лагерите и затворите, е предупреден. Ако един човек видим при тебе да му помагаш, веднага те вкарваме в Белене. Това не го оплашва. Той продължава да приема, но изгражда своя стратегия. И аз тук във втората книга за дядо Влайчо попаднах на неговата стратегия. Уникална. Най-близките на този пророк са изготвили един график. Неговия брат и двама трима са знаели кой ден, в коя седмица, в кой месец, той при кого ще бъде. Един ден е в еди кое си село. Един ден в еди кой си град, не еди коя си улица. Това е 3 месеца напред график. Който, забележете, работи 30 години без грешка. Значи, дядо Влайчо е знаел един пробив да има, влиза в лагерите. И въпреки това продължава. Е как Господ няма да отвори щедро ръце и ум и сърце при този самообрекал се мъченик на вярата? Отец Стефан дори във филма казва: за мене той е жив светец, защото той го познава. И му прави чест, отче Стефане, не за това, че си тук, а за това, че един свещеник заема правилна позиция за българските феномени. И защото българската църква не е зряла за нашите феномени. Не е. Стефан беше малко, от баба Бона взимаше нещо. Айди накрая, да. Той е страстен събеседник, затова го удържа. За което ти благодаря. Съжалявам, че не можем филма да го видим, но
Леля Слава, но всеки един от тях е преследвания на тръни. Къде са съвременните преследвания, питам ви? Къде? Платете си данъка и можете да говорите всякакви глупости. Ами, то е страшно. Да, ако има някакви преследвания, не, тук ги няма. Те са някакви ограничения, финансови ограничения. Но това не е достатъчно. Друго е на живот и смърт да тегне на тебе меча, нали, на страшното възмездие, ако си в нарушение. Много интересен момент. Когато дядо Влайчо печели конкурса за ясновидство през 70-те години на миналия век, той е обявен във вестник Работническо дело, едно малко каре, и се явяват 200 души от цяла България. Един месец ги отсяват, след което на първо место от всички е дядо Влайчо, от село Конево, бивш лагерист, затворник, на второ место Ванга. Това ме накара да пише за него. На второ место Ванга. Той показва данни, които са по-добри от тези на Ванга. Изследванията показват, че неговите резултати стигат до 90%. При Ванга са 80%, при цялото уважение към нея. А по-нататък, когато започва тя да работи срещу такса, даже падат, идва период, когато стигат до 50%. След този конкурс, професор Георги Лозанов решава да уреди и Влайчо да гледа като Ванга. И всичко е подготвено. Този голям български учен, също незвергна, почти не се говори за него. Много по-добър от професор Шипковенски, който изследваше Ванга и беше скептичен към нея, искаше да я охули, но Ванга го предупреди. Ти няма да си жив, когато направиш своя труд срещу мен, и той след 6 месеца умира, наистина. Но професор Лозанов е най-големият изследовател на българските феномени. Най-големият. Той изследва и Ванга, и Слава, и Влайчо. Изключително сериозни, задълбочени изследвания. И каква съдба? Забележете. Директор на Института по сугестология в София, след време арестуван, прибран е архива, задълбочен архив. Големи изследвания. До сега не се знае къде е този архив. Професор Лозанов е под домашен арест 10 години, когато идва демокрацията на 10 ноември. Той е обиден, заминава при дъщеря си в Германия или Франция, или в Австрия, да, ще избъркам. И го няма до промяната. Миналата година е той от Сливен. Дойде е в Сливен на инвалидна количка, чита в здрав и за 2-3 дни почина. Това пък е една друга мистерия. Как стана? Не само големите феномени. И изследователите минават през сито и решето. Пример, професор Георги Лозанов. Защо? Къде са тези материали? Толкова ли са ценни? Толкова ли не сме дозрели да видим какви са нашите специалисти? А през това време кабинета на Ванга пълен с микрофони. Бръмбали. Кой на кого какво е казал? Дядо Влайчо е трябвало да има такъв кабинет. Професор Лозанов подготвя и му казва: ще ти сложим един пазар, ще има една жена да къса талончета срещу 10 и 20 лева, ти ще станеш като Ванга. И големия патриот, дядо Влайчо, казва: не, професоре, даром ми е дадено, даром ще давам. Аз няма да гледам за пари. Пак казвам, не принизявам Ванга. Тя пък с това стана известна в целия свят, но моралните устои на дядо Влайчо са по-големи. И с това негово решение той отново на граница да бъде изпратен отново в лагери, в затвори, защото не им играе по гайдата. Айде да си го кажа. Това е. Да. Относно същия въпрос. Не може ли да се мисли, че просто времената се промениха и преследването не е задължително? Едно. И второ. Не може ли да се мисли, че времената вече са точно такива, че има твърде много качествени хора, които правят и ясновидство, и още други качествени неща, защото такова е времето, отворено.
И виждате колко много са тук в залата. По времето нито на горе споменатите духовни величия е било възможно 10 човека да се съберат на купи, вече някой ги преследва. Времената са нови. Благодаря. И смятам, че това не е отговор. Благодаря ви. Има ли такива има... сега? Има ли феномени? Има, разбира се, че има. Но има. Това и никой, никой не спори. Има. Има. Аз познавам такива. Са много, много. И винаги са били много в България. Винаги. Но има един такъв момент. Да, големия феномен може да съществува, но той трябва да бъде забелязан. Дали ще забелязан с плюсовете или минусите, но забелязан. Едно изключително интересно мнение и на дядо Вайчо, и на учителя Петър Дънов. На въпроса, кой е най-големия български ясновидец? Знаете ли какво отговарят и двамата? Не е Слава. И двамата отговарят. Кортеза от Слива. Има Параклис от Слива. Така, коя е Кортеза? Кажете. Никой не я знае. Защо не я знае? Защото никой не е писал за нея в уния години. Значи не е достатъчно да си голям феномен, но и да бъдеш забелязан и да оставиш следи. Има едно много интересно становище. Априлското въстание на времето. Панагюрище, Копривщица е имало своя Захари. Не че по-малки героизми е имало в Северна България. Беловодската чета, Поп Харитон, не са имали Захари. Разбирате ли? И това е също вярно. Има ясновидци, има добри. Аз познавам дори една, на която Господ и е взел, но пак е взел едно, за да даде друго. Тя примерно не може да говори. Пловдив, мисля, че не е. Пловдив. Така, не от Пловдив. Не, не от Пловдив. Карлово е, да. Карлово е, заболява от детски паралич. Ликуват е дълги години, не може да се неправилно е ликуват и идва време, когато тя е в корито, обездвижена напълно. Тогава я поставят правилната диагноза. Детски паралич, късно е. И тя нито говори, нито се движи. Майка я води в Калофевския манастир и една монахиня се взема да я ликува. И успява да я изправи на крака и в манастира тези 5 години, когато я ликува, небето се отваря и тя вижда и чува и говори с знаци. И тия знаци не са знаците на немите, а тя си изгражда един свой си стил, с който дава информация. И най-често ни я разбират, и аз съм присъствал на разговори с нея, тия, които привеждат се хваща за главата. Не е това, не е това, не е това. Еми сега Господ взема с едната ръка и дава с другата. Това пак е висше изпитание. Да. Аз искам така. Да. А баба Банга е призната наистина за голям предател, обаче не работеше ли избирателно тя или действително не можеше поне на 50% да признава? Сега, вижте сега, аз с баба Банга не съм се срещал. Имах 3 покани за среща с нея. И трите пъти аз не отидох. Ще ви кажа, ще си призная защо. Защото познавах Слава Сиврюкова. И познавах финеса на Леля Слава. И щях да отида и да си кажем здравей, Лелю Ванга, да си луна ръка и да послушам. А там стоят мъченици, страдалци, да губя времето. Не отидох. Не от пренебрежение към нея. Не. Защото на третата покана вече реших ще отида. Не беше удобно. И тогава се срещнах с една жена, съпата ме срещна с нея, която страдаше от бъбречно заболяване, което се нуждаеше от операция. И тя ми сподели, от 2 години правя опити да стигна до Ванга, дали да се оперирам или не. Лекарите не ми дават гаранция. И тогава отец Васил, изповедника на Ванга, той беше посредника. Серафимов. Да. Вдигнах телефона и казвам, отче Василе, не ми е удобно. Трети път отказвам, но аз ще дойда от любопитство, от интереса. Тук има една жена, която страда. Моля те, нека да дойде на моето място. И той зохка, милия, каза, вече няма да те каня. Жената отиде, срещна се с Ванга. Тя й каза, да не се оперира за нищо на света. Тези и тези билки, при тоя, тоя доктор да отиде, до сега си е жива и здрава, съвестта ми е чиста. Въпроси, да поговорим. Че е много горещо. Здравейте. Имам въпрос. Христо. Да. Говорим за... Говорим за това, че различните пророци
имат различна сила. Нали, малко това, по-силна. Говорим за това, че различните пророци имат различна сила. А това, което искам да задам, въпросът, който искам да задам е от различни нива ли четат?